Ще обясните ли какво правиме тук сега в момента и защо сте спряли тази жена и защо е свалена от рейса? Вие, господин, защо сте спряли незаконно? Аз ще си понеса последствията, нямам нищо против, искам да изясним този въпрос, защото ме вълнува доста време. Какъв е, защо жената е тук, какво правим с нея? Вие знаете, че нямате право да сваляте пътници, нямате право да ги губяте, защото е незаконно, нали така? Вчера ми го каза Йорданка Фандъкова, сама си го призна това нещо. В закона не е предвидено вашето право да пишете актове и да сваляте пътниците от градския транспорт. Господин полицай, вие защо сте тук и съдействате на това престъпление? Според вас, мислите ли, че аз съм дошъл? Аз не мога да съдя за вашето лично отношение, нали, в случая, но в крайна сметка вие сте длъжностно лице и носите някаква отговорност. Вие сте запознат, предполагам, с закона за транспорта. Ами аз го имам тук, сега ще ви го... Ето така, сега тук може да се запознаете с законите, аз съм ги... Добър ден, да. И аз Сен Ангелов се казвам, разбира се, ще ви дам личната си карта. Ще говорим. За това, когато нямат лична карта, да отпускаме като лична карта като длъжностни лица. За това. А иначе, това, което ми показвате, въобще няма какво да ви кажа. Чакайте сега, значи това са законите. Ако законите нямат никаква стойност за вас, то какво имат тогава? Ако казвам, аз не съм запознат с този закон, който ми сочи. Добре, аз ли трябва да хода да ви запознавам с закона? Нали сте полицай за това нещо? Госпожа, вие сте запозната, предполагам, с правилата, по които пишете актове, нали така? Запозната ли сте? Вие, господин, запознат ли сте? Всички сте от една компания и правите нещо, което не е редно. Елате и вие да кажете, вие запозната ли сте с закона? Ако спреш камерата... Не, няма да спра камерата, защото ако спра камерата няма да водим диалог. Искам хората да го видят това нещо. Ама снимайте ме, аз съм тук за това нещо. Не, прес-центъра не ме интересува, аз не съм от пресата. Аз съм гражданин, който се интересува защо вие незаконно сваляте пътници и защо полицията ви съдейства в това нарушение на правата на хората. Вас не ви интересува, аз какво мисля? Точно това е, вие ги нарушавате. И вие си ги нарушавате както си искате. Господа, Значи, господин, аз ще ви Аз ще- представя главен полицай Василев. Благодаря. От Столична дирекция на вътрешните Да. работи. Моля за една ваша... разбира се. Ето, заповядайте личната ми карта. Значи ще отбележиме проверката. Отбележете проверката, разбира се. През това време мога ли да ви задам няколко въпроса? Може да зададете колкото искате, но няма да ви отговорим. Има прес-център на МВР, който... Аз ви разбирам, но в крайна сметка, ако вие не искате да ми отговорите на въпроса, то на кой да го задам? Кой е вашия началник, който разпорежда кога се ходи сутрин, с кой се ходи сутрин, къде да пазите и да проверявате в София? Кой ги разпределя тия длъжности? Може да си зададеш въпросите в писмен вид към прес-центъра на МВР и Това оттам ще го направим, бъде разбира се. върнат отговор. Аз не съм упълномощен да давам каквито и да били отговори на когото и да било. Добре, но вие в крайна сметка имате дълг пред обществото да спазвате закона, нали така? Добре. А в случая вие го нарушавате. По-точно не. Вие съдействате за неговото нарушаване. Вие сте съответния орган. Ето, вие сте тук и ето пред вас се случва нарушаване на закона. Пред кой да напиша жалба, ако вие не си свършите работа? Не е мое мнение, пише го в закона. Аз не съм дошъл да споря с вас за фактологията. Тук говорим за ясно написан закон. Да ви снимаме, там ви имам и данни. Кажете защо извършите нарушение? Приятелю, ти? Кажете. Защо нарушавате закона? Глобявате хората, като нямате право да го правите това нещо? Много неща знам да приказвам, а това ме вълнува в момента. С вас за какво друго да си говориме? Може и за времето или за скапаните рейсове, които не пускат климатика при 34 градуса жега? Или за това, че билет е 1,60 и не може да си го плащаме вече. Трябва да си караме колите, защото ни е по-евтино. Това ли ви е на вас идеята? Госпожо, може би не ме разбирате правилно. Аз не съм срещу вас. Аз съм срещу... Продължавате ли да сваляте с пътници? Продължавам и вас мога И да ги глобявате незаконно, така ли?